Продължаваме с международният анализ. Какво избра Русия и имаше ли алтернатива? Коментар на международният анализатор професор Захари Захариев. Добър вечер и добре дошъл. Добър вечер. Добре заварили. Имаше ли алтернатива Русия след вота, който видяхме? Не, аз в момента не виждам, дори бих казал, наченки на търсенето на някаква алтернативна посока на развитие на Руската федерация. Това, че има определено преместване на влиянието на една или друга политическа сила, в никакъв случай не се отразява върху стратегическия курс и от тук под никаква форма и начин не се отразява върху позициите на този, който чертае този курс в лицето на президента на Руската федерация Владимир Путин. Да не очакваме, значи, промяна на посоката. Ни най-малко. Няма да има такава промяна и тук съм напълно категоричен. Нито в вътрешно-политическата, нито във външно-политическата област. По-скоро обаче ще има едно активиране на усилията за адаптирането на Руската федерация към икономическите изисквания на новите условия за развитие на икономиката в глобален план. Още повече, когато това става на фона на продължаващата пандемия от COVID и още повече, когато това нещо се случва на фона на една действително изостряща се и криеща много рискови фактори по отношение на световната стабилност, необявена икономическа война, не само търговска, бих казал икономическа в по-широк план, между Щатите и Китай. Така че всичко това, разбира се, ще наложи една по-голяма гъвкавост по отношение на икономическата политика на Русия. Добре, обаче, преди да заговорим за тази икономическа война, един на Русия спечели изборите, обаче губи с подкрепа. Новите играчи виждаме, които също получават. Да. Знак за какво е това и обявиха изборите за едни от най-непрозрачните и манипулираните. Вижте, първо аз го би го отдал на една определена умора по отношение на елита на управление на Руската федерация. И не случайно Путин се опитва да направи сериозни промени в водещите фронтове в една или в друга област, чрез включването на съвсем млади, непознати доскоро политически играчи, но хора, които под една или друга форма доказват или са доказали по-точно своя професионализъм и своята готовност да действат преди всичко като експерти, а на второ място, разбира се, като политици. Но така или иначе тази умора по отношение на досегашното управление, което вече от като направим една сметка, нали, колко години трае след смъртта на Елцин, се чувства. Има едно износване. Това е, аз го наричам, ефекта на тапетите, които, примерно да кажем, които са били прекрасни, когато сте си ги поставили преди 7, 8 или 10 години, но след това, между другото, започват да ви омръзват. Не само ви омръзват, те ви потискат, те ви дразнят. Вие се чудите как да се отървете от тях. Нещо подобно на това, което се случи и в България, спрямо партия ГЕРБ и спрямо, разбира се, Бойко Борисов. Но тук, в този случай, има и такъв ефект. Има също, разбира се, и едно нарастващо недоверие по отношение на традиционните политически играчи в Русия, на традиционните политически субекти, които под една или друга форма, както се явяват опозиция, макар че официално публично да е само това, така и на практика те следват президентския курс, те дават своята категорична и ясна подкрепа на личността Путин, а чрез него, разбира се, по този начин и на политическия проект, който той олицетворява. Ето това нещо пък обяснява защо най-много спечелиха от тези избори Комунистическата партия на Руската федерация, която досега винаги се е държала като опозиционна политическа сила. Тя има и голям ръст, около 5%. Това е, което действително е нещо, което беше учудващо, изненадващо и съм дълбоко убеден не само за нас, външните наблюдатели, но и за самите руснаци. И на второ място, разбира се, това е появата на нов политически субект, който не случайно носи името нови люди, нови хора. Тоест,
Той отразява дори със своето име този политически субект, онова, за което аз говорих. Обществото има нужда от смяна на караулите, обществото има нужда от нови лица, от навлизането на свежа кръв. И веднага искам да кажа... Ще видим ли скоро тази смяна? Не, тя между другото е започнала. Аз, например, искам да припомня, че Путин, примерно, създаде една цяла програма за подготовка, възпитание, утвърждаване на лидери с конкурси. Нещо подобно, ще ми извините, това разбира се повече в шеговит план, на кастинга, който направи Слави Трифонов. И по отношение на хората, които да формират политическото и управленско ядро на неговата партия. Нали, разбира се, тук говорим за една добре премислена стъпка, добре подготвена, с максимално използване на чуждия опит, особено бих казал на американския опит в това отношение, с привнесен, разбира се, много сериозен китайски елемент, защото подобна е системата за кадрово развитие и в Китай, но там, разбира се, това става под строгия контрол на Китайската комунистическа партия. Докато тук, колкото и да не е толкова строг, защото Единна Русия не управлява еднозначно като водеща политическа, като ръководна политическа сила, нали, Руската федерация, но все пак малко или повече с под контрола на нейния кадрови апарат. Тоест, те работят в тази посока. И ми прави впечатление, аз съм имал възможност да се срещам с такива млади хора, които са действително в тази позиция на бъдещи лидери, а някои от тях вече между другото влязоха и в този парламент, и в управлението. Те действително правят много добро впечатление и със своята обща, и със своята професионална култура. Господин Захаре, всички се питат кой ще бъде враг и кой приятел на Москва след тези избори. Москва, между другото, както казах, няма да набелязва и нито пък ще предприема някакви рискови крачки по отношение на прегрупиране на силите в глобалната твърде тектонична геополитическа битка, която се води вече почти около 30 години след рухването на Ялтенското споразумение. И от тази гледна точка тя залага твърдо на стратегически партньори от една страна. Тук на първо място поставям Китай. Да, поставям на първо място, това е Китайската народна република. И разбира се, трайни, бих ги нарекал, използвайки и техния категория на апарат, трайни Турция. Приятели, примерно да кажем, като Турция. Това е също към това число, веднага трябва да добавим, разбира се, Иран. И разбира се, под една съвсем по-различна форма, това е бившите републики на Съветския съюз, които са членове на Организацията на независимите държави и към които Москва изпитва не само носталгични, но и съвсем, бих казал, понятни геостратегически, геополитически, геоикономически интереси и чувства. И няма да позволи в никакъв случай целият този капитал да се разпилее. И тук веднага искам да кажа, че някакси в нашите медии това не намери нужното отразяване, а именно приемането на Иран за член на Шанхайската организация за сътрудничество. След това, което се случи в Афганистан, и след като Китай дълго време беше много сдържан по отношение допускането на Иран от статут на наблюдател до статут на постоянен член на тази организация, защото говорим за организация, която си поставя не само икономически, не само, би казал, политически, но и чисто военни стратегически цели и задачи. Тоест, Русия ще работи в това русло, и разбира се, ще се опитва да прегрупира, приобщава, нали, в тази посока и други страни. И тук давам отговор на това, което вие подхвърлихте, именно като Турция. Тя не може да възприеме Турция като свой стратегически партньор. Тя няма да възприеме Турция като свой, бих казал, дори дългосрочен, траен спътник по отношение на бъдещето на световната система за сигурност, но в никакъв случай пък няма и да позволи да не използва максимално
своите интереси в контекста, разбира се, на усилията на господин Ердоган да превърне Турция от един регионален в едва ли не само континентален, но и световен фактор в политиката. Професоре, го заговорихме за Китай. Как се справя Китай, която в очите на Европа е лошата държава, с всичко това, което се случва? Между другото, ние днес проведохме по инициатива на Националната асоциация «Един пояс, един път» и по инициатива на Китайското посолство с съдействието, разбира се, на няколко водещи институции на Китайската народна република, които са партньори и на Фондация Славяни, и на нашата асоциация. Една много интересна конференция. Тя се свързва от една страна с 100 годишнината на Китайската комунистическа партия. Знаете, тая година е юбилейна за тях. Да. Но темата беше за ролята и мястото на Китай в световното развитие. Много силно присъствие имаше от китайска страна в лицето на заместник завеждащия международния отдел на ЦК на Китайската компартия, на Института за икономически стратегии на Министерството на икономиката на Китай, на Института за народна международна политика. Правя един буквален превод от английски, който е, между другото, би казал, един от мозъчните тръстове към Политбюро на Китайската компартия. И към тях, разбира се, бих добавил също и някои други силни институции, като Академията на обществените науки. Това, което направи силно впечатление в диалога, който се получи... Господ професор Захарев, времето обаче изтича. Да, само искам да кажа, че това нещо, между другото, ни позволи действително да видиме онова, което прави Китай, което той чертае по отношение на своето бъдеще и да помислиме как ние можем да намерим своето място. Точно, така процес. Продължаваме да следим. Благодаря ви много, професор Захари Захарев. Прекъсваме за кратка пауза.